Издате ми се как да е! Ама що Министерство на образованието допуска подобни грешки? Нали те контролират учебниците? Е как защо, бе, Василев? Как защо? За да може дечицата да растат за блуда и като дойде някой да ги измами, те да не се вайкат с колко точно са ги измамили. Мисли! Мисли! Аз мисля, ама ти пък откъде си сигурен, че някой въобще иска да ги измами? Къде живеем, Зуек? В България. Да. Следващия материал е пример за това. Здравейска е, приятели, това са аз, Боя Лаклинов. Стана студено, мрачно е, зиво е, потискащо е, зимната депресия ме обръща. Ещ такова хубаво цвете. Ками се ходи някъде начинът, примерно на Слънчева Куба да отида. А, не бе! Йорданка Христова ми каза, че е много хубаво било там да си, да си жуля Куба Либрата от сутрин до вечер. Е, тук виждам една туристическа агенция, да взема да си организираме една екскурзийка. Си пуша пури само хавански. Чкак! Едно корище ще може ли? Добър ден! Идвам да ми уредите един вояж в Карибския басейн. Искам да отморя малко. Разбира се, само да разрешим един проблем преди това. Здравейски, приятели, това съм аз, Боя Ваклинов. За първи път туристическа фирма е от страната на потърпевшите. Върнах се към вас, защото явно никой друг не може да свърши тази работа, която вие ще свършите реално. Обърнах се към КЗП първо, след това Министерство на туризма и стигнах и до вас реално. От всякъде имам откази и то, че не съм в техния ресор. Фирма, с която е посредник между туроператори и турагенти с круизни компании, не си изпълнил задълженията и парите, които ние сме превеждали към тях за много пътувания, те не са преведени към круизните компании и оттам не ни си издават билети за пътуванията. Само да поясним, идват хора при вас, да, с неистовото желание да отидат на круиз. Точно така. Куба. Да, за Куба. На мене ми се ходи. Хубаво. 12 човека, група. Букваме абсолютно всичко. Дават около 30 000 лева горе-долу това пътуване. Реално круиза плюс някакви all-inclusive пакети около него. Иначе цялото пътуване възлиза над 40 000. Идват, плащат, всичко се плаща естествено с фактури, договори се разписват и ние превеждаме съответно към посредника на круизата компания и разчитаме, че той ще свърши работата. Фирмата се казва Круиз Експерт. Управлява се от Димитрина Муртова. Сега какво казва, като я потърсите? Още успявате ли да се свържете с нея? Вече не успявам да се свържа с нея. Няма я никъде, нито Фейсбук, нито имейли, нищо, никъде. Не отговаря на телефони и всичко е закрито. Нито тя, нито фирмата и вече не съществува, дори Круиз Експерт. Справка показва, да, че е притежание на съвсем друг човек. В крайна сметка трябва да си носиме отговорностите. Това е фирма, която има достъп и до абсолютно всички круизни компании, работи с всички круизни компании и би трябвало да има лиценз за страховка и много други неща. Лиценз, да речем, има, но за страховка не притежава. И тази застраховка в момента не може да поеме абсолютно никакви неща. И в случая ние по някакъв начин се измъкнахме, удостоверявайки на круизната компания, че сме платили всичко към техния партньор и представител. И от тук натам, след тяхно вътрешно разследване и всички документи, които ние сме изпратили, те ни издаваха билетите. За съжаление обаче, в случая круизната компания не си е получила нашите пари през Круиз Експерт, които ние сме не дали, и в случая е потърпевша тя. Тази агенция имала доста още пътувания и с крайни клиенти, и с други наши колеги, които са за Коледа, Нова година и така нататък последствие. И хората вероятно все още не знаят, че няма да ходят никъде. Само да уточним, колко точно вие сте изплатили на Круиз Експерт? Аз съм изплатил около 20 000 лева специално за това пътуване. За мен това някакси е потресаващо. Смисъл такъв, не може да оставиш и да си безговорен и да оставиш някакви хора някъде да увиснат и те си мислят, че заминават. Общо взето ние също, аз като туроператор, по-скоро апелирам към хората, когато ходите и отивате да си резервирате някаква ваканция с туроператор или агент, изисквайте от него задължително договор,
за страховка за тези пътувания е задължително удостоверение, лиценз за това нещо. Това е за сега, за господаря на ефира, това съм аз, Боби Ваклинов. Ти да видиш! Сега, да. Не искаме ние да се оставяме лошо, не, да видим, не искаме, не но искаме. Тук се очертава доста хора да се окажат ощетени с сериозни суми. Скъпи приятели, ние сме по петите на вече бившата шефка на Круиз Експерт. Моли всеки, който има информация за местонахождението й или е опарен от дейността й, да ни сигнализира. Според мен, господин Василев, тя вече е на круиз. Седмопосочен билет. То е ясно, че е на круиз. One-way ticket. One-way ticket. Прешесусен, твой набор. И бях се ученици с прешесусен. Чакай, положение.